Силата в пръстите ти дава тотален контрол върху нещата. Китките също трябва да са във форма. Затова аз използвам това простичко упражнение. 3 пръста, опора. Сухожилията ти стават като корабни въжета. Направо, като въжета на лифта, на Витоша. 100, на. Отпускаш, прибираш. Отново. 100, на. Подобно упражнение приложимо в домашна атмосфера. 3, 5 или 7 повторения. В зависимост колко може да понесете от натоварването, зависи естествено. Аз лично правя 10-11 повторения, но гледам да не се претоварвам преди състезание. Това е. Как се отзад?